През изминалата седмица беше проведена операция на територията на град Добрич. Проведената операция противодействие на конвенционалната престъпност, незаконната миграция и пътния травматизъм на територията на областната дирекция Добрич. Участвали са 147 служители от ОДМВР Добрич и 84 служители от зонално жандармерийско управление Варна. Проведени са 133 срещи и беседи с кметове, кметски наместници и с граждани за получаване на информация по наболелите проблеми, предимно в малките населени места. В хода на операцията са проверени 988 моторни превозни средства, 1201 лица и 65 обекта. Установени са 257 нарушения, съставени са 71 акта, 174 фиша. Профилактирани са 56 лица от активния контингент. На две лица са съставени протоколи за предупреждение. Установено е лице обявено за издирване. Образувани са три бързи производства по престъпления за наркотици, като има в Балчик, в Генерал Тошово и Каварна. Не са установени в хода на операцията незаконно пребиваващи чужди граждани. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.